Здравейте! Днес ще ви заведем на разходка до панорамната пейка над езерото Панчарево. Това ще е последното ми предложение от мини-серията на разходка през есента. Началната ни точка е езерото Панчарево и по-точно паркинга, който се намира от страната на село Герман. Има няколко варианта да стигнете до пейката над Панчарево с красивата панорамна гледка. Днес ще ви покажем този, който ние знаем и който според мен е най-кратък и удобен. Тръгва се от паркинга при езерото Панчарево, а другите варианти са ви, доколкото знам, от Кокаляне или от Пасарел. Ето го и въпросния паркинг, а сега е време разходката ни да започне. След като стигнете до паркинга, тръгвате по алеята, която е успоредно на езерото и на около 50 метра след началото и има една пътечка в гората, която виждате зад мен. Това е правилният път. Хайде да тръгваме! Както виждате, този път си имаме компания и това е Чейси. Преходът е сравнително лесен и трае около 40 минути нормално ходене. Избрахме това, защото ще е първият преход на Чейси. И да не го затрудняваме, а да започнем с нещо по-лесно и достъпно. Хайде, Чейси! Той беше много щастлив да се разходи с нас и да стигне до пейката над Панчарево. Както казах, маршрутът е лесен, така че е подходящ и за кученца, и за деца, и има ето такива пейки, на които може да си починете. Има и табелки, които могат да ви опътят за ето тези дестинации, но за пейката над Панчарево няма, така че слушайте внимателно моите указания. Важен момент от прехода е да не объркате ето тези две пътеки. Когато стигнете, може да видите, тук има горе табелка и трябва да слезнете по тази стръмната надолу, дясната се пада. Ако продължите направо, ще стигнете до едно мостче. Ако продължите по него, отново може да стигнете до пътеката, като стигнете до една къща, единствената през целия път и веднага след нея завиете надясно. Но ние сега ще се спуснем по тази пътека, защото е по-бързия маршрут. Ако вие искате по-дълга разходка, изберете лявата и когато видите къщата, завийте надясно. Ето ги и табелките, по които ще се ориентирате. Малко след като се спуснахме по този маршрут, има отново разклонение на три пътеки. Продължавате по средната и само направо към пейката. Ще се видим там. Минавате през много красива, спокойна и приятна горичка, отстрани виждате и езерото, а ако случите и на такова хубаво време като нас, разходката ви ще бъде вълшебна. По пътя се оглеждайте и за ето този лост, може да се хванете за него и да разтегнете гръбначния си стълб, много е полезно, а ако пък искате, може и да се понаберете малко. А след няколко минути ще стигнете и крайната си дестинация. Зад мен може да видите пейката, за която дойдохме. В момента е заета, но ще поостане малко и ще видим дали ще се освободи и дали ще успеем да седнем, за да се насладим на тази красива гледка, която се открива. Ако пейката е заета, все пак може да се настаните на някой камък и пак да се насладите на красивата гледка, но ние извадихме късмет и успяхме да се доредим и до пейката, за която бяхме дошли. Ето там можете да видите и откритата сцена, на която всяко лято ви радваме със спектакли. Ако не сте идвали, задължително го направете, защото наистина е много магично и избираме такива спектакли, които се съчетават с естествения декор на езерото, като Лебедово езеро, например. След като се полюбувахме на гледката и събрахме малко витамин D, е време да се отправяме по обратния път. Маршрутът, по който трябва да се върнете, е същия като този, по който дойдохте. Ако пък не ви се разхожда в гората, може да предпочитете да минете по тази алея, която върви успоредно на езерото Панчарево и също разкрива много красиви гледки, но повярвайте ми, горе от пейката гледката е много по-впечатляваща. Ние се разходихме и покрай самото езеро и минахме и от другата му страна и така успяхме да му се полюбуваме и от по-близко. Както и сами може да видите, гледката и от тук е много красива. Благодарим ви, че станахте част от първото приключение и преход на Чейси. Надяваме се, че локацията, която подбрахме, ви е харесала и ви съветваме в първият слънчев свободен ден, който имате, да дойдете и да се разходите тук. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да коментирате. С Чейси ви пращаме поздрави и до следващия път!